Janeta Osipova. Кой? Janeta Osipova. Janeta Osipova, Miss Playmate 2018. Идва Жени. Това е PLAYMATE 2018. Имаме нова кралица, имаме нова корона за пръв път. Аз лично устарях с една PLAYMATE и живота ми стана по-дълъг. Тези страхотни момичета ще ги очаква съвсем различен и нов живот с тях от тук нататъка. Ангажиментите им с DSG Production продължават през цялата година, чак до лятото на 2019, когато се надявам отново да сме тук в тази компания, а и още по-голяма. Посъберете се малко напред, че не мога да ви съберат камерите.